Здравейте хора, аз съм Мариан БГ и днес ще играем на Team Fortress 2. И в момента сме в сервера, който не вярвам. И ще играем с Soldier. Ако някои хора не знаят какво е Team Fortress, просто отидете в сайт, напишете в Google Steam и посетете къде ще бъде. Оттам са тази игра. О, не, така сме реалисти. Съжалявам за лака хора, но просто сега не съм свикнала с него, не съм я настроила. Ако не лагаше, ще трябва да сме добре. Мисля, този клип е малко късичък. Затова мисля да слуша малко по-рано. Да ви кажа, че тази игра не е за слаби сърца, защото има прекалено много подкреп и по-добре се намалете. Когато почнете да играете, намалете си звука, защото тази игра направо ще ви оплаши. Само тези, които имат си тъпънчета. Вау, как критно, видяхме хора. Така, мисля, не ден нещо. Стоян и критно. Стоян и лави хора. Малко, всъщност имам такова нещо на компютъра, че когато ми забие, то ми спира звука на компа. Сериозно да сме терористи, може да се не изискалка. То не е да не се. Да ви кажа за тези, които са още начинаещи от конференцията. Тази бухалка е много полезна с природната стихия, защото може да правите, с тази бухалка може да правите тронен джем и с природната стихия, ако останете под вас, това ще го направи тронен джем. И съзнавам за тези шумове. Ако чувате тези шумове, съзнавам, че ги чувате, но просто имам моите родители имат гости и баба ми е тука. Всъщност, живея с баба си, ама... Добре, ела се гледа. Нещо почне да ми лаги, ама... Съжалявам. Аз да победа това вече е късметта. Това е късмет. Чист късмет направо. Да ви кажа, видяхте ли по това оръжие в самия скалка, в ръцете на скалка? Първото, а не само пистолета. Ето това в момента, което държи Рики. Това оръжие може да правите колкото си искате джъмпове.
Но ако направим грешен скок, ще умрете. Не, просто ще ви махне малко ценци. Това не се знаем за лаги, който сега има. Просто там компютъра ми не е свикнал с това. Вау, как ме уби. The enemy is secure. Ви кажа нещо. Всъщност не. Няма да може да понесете. Вие тук танцувате. Няма да прицеля. Инженера скоро може да се направим. Айде да го един път. Аре сега спомнираме. Не знам, аз ще излезна сървъра и ще вляза в някакъв друг. И за това ще го спра на пауза малко. И сме пак хора. И сега влязохме в един друг сървър, в където напишете тази команда, може да се промените малък. Ето толкова. Да ви кажа, че малките, когато напишете тази команда, малките са доста силнички, да кажа. Малките са много силнички. Аре. Брат, сапнахме тя. Сега няма. Аре, забравих да тям. Чакай. И може да бъдете Сенки Бастър. Някои хора са играли малко с машини. С машини. Те са папили. Човек. По-добре. Ако видите спай, ако видите спай, не го направите с нападателно оръжие, защото може да се да скочи отстрани ви и да ви заколя с ног в гърба. Той е дисконектно. Добре хора, значи че се бия срещу този тука. Съжалявам, че кашвам, но бих много студена кола. Точно ме види тук и... Вау! Хора, това ще е за днес. Утре може да имам някакъв гост в клипа. Може да са някои от моите приятели в блока. И хора... До скоро. Само ще кажа.